Глобализацията на информацията също така предпоставя и потенциални опасности. Защото същата тази технология, която подхранва нашите иновации, нашето сътрудничество, в същото време генерира и разпространява дезинформация и фалшиви новини. Много е лесно в наше време човек да има достъп до новините, но всички ние трябва да знаем кога става дума за лъжи, за слухове, за теории на конспирацията, защото при съвременните технологии всичко това се разпространява като вирус. Затова е наша отговорност и нашия цел да направим така, че бъдещите поколения да знаят, да научат как да различават истината от измислицата, как да разпознават дезинформацията и заплахата, която тя представлява, и да подкрепят онези, които насърчават прозрачността.